държавата ни никой нищо не прави както е редът, а нека язовир изгражда с малко скъп обходен път. Стената скъпичка излезна, макар че няма налог. Централата ни произвежда, парите слагаме на влог. И 100 ревизии да пращат, нека няма да умре. И колко струва Цанко как, нема кой да разбере. Напъваме за Акт 16, но Бойко няма да даде, защото квотите изгуби на Цветели на ВЕИ-те. И 100 ревизии да прати, нека няма да умре. И колко струва Цанко Камък,